станаха и по-тесни, и по-леки са от 2015 година. Така че, действително, едни страхотни резултати и удоволствие да гледаш спортист от такъв тип. При спортисти от такъв тип, къде точно попадат нашите представители? Днес Станилия Стаменова започва своето участие. Как намирате нашите спортисти тук? За съжаление, вчера не можахме да запишем финал нямаме участници там, така че изцяло днес надеждите са ни свързани с Станилия Стаменова и с Християн Душев. Стискаме палци, да се надяваме, че ще ни представят по най-добрия начин. Добре, благодаря ви. И ние стискаме палци, разбира се, на Станилия, която ще видим в действие по-късно днес през следобеда, така че, Пепи, това е за сега от тук. Благодаря ти, Стефане. Беше много интересно да чуем двукратния олимпийски шампион Николай Бухалов с разсъжденията си за това как се е развил кануто в последните години и за това, което наблюдаваме в изпълнение на големия Себастиан Брендел. Сега обаче сме на тема каяк и то при големите лодки. Дисциплината е 4-местен каяк, 500 метра жени. Финал, в който участват 9 силни тима. В първи коридор са французойките Сара Гио, Сара Труел, Манон Остен и Леа Жамело. Във втори коридор за Германия Забрина Херинг, Катарина Кьотър, Франциска Вебер и Тина Дитце. В трети коридор за Украина Мария Кичасова, Анастасия Тодорова, Мария Повх и Инна Хрищун. В четвърти коридор Надзея Лапешка, Александрина Гришина, София Юрчанка и Волха Ходзенка за Беларус. В пети коридор унгарките Дора Луч, Тамара Такач, Ерика Медвечки, Нинета Ват. В шести коридор Николина Молдован, Кристина Бедец, Милица Старович и Оливера Молдован от Сърбия. В седми коридор полякините Доминика Влодарчик, Беата Миколайчик, Ана Полавска и Катажина Колуджейчик. В осми коридор са рускините Арина Аношкина, Анастасия Невская, Варвара Баранова и Светлана Черниговская. И в девети са Старович и Оливера Молдован от Сърбия. В седми коридор полякините Доминика Влодарчик, Беата Миколайчик, Ана Полавска и Катажина Колуджейчик. В осми коридор са рускините Арина Аношкина, Анастасия Невская, Варвара Баранова и Светлана Черниговская. И в девети коридор квартета на Португалия с Жоана Вашкончелош, Тереза Портела, Франциска Лая и Марина Кабрита. Това е олимпийската дистанция за 4-местния каяк при жените. През годините тук имаме ярко изразено превъзходство на 3 сили в кану-каяка. Унгария, Беларус и Германия. Тези 3 държави си разпределят медалите на всяко едно голямо състезание. Действащи олимпийски и европейски шампионки са унгарките на световното първенство в Милано през 2015. Пък триумфира квартета от Беларус. И тук вероятно Беларус, Унгария и Германия ще спорят за отличията. Много силен обаче и сръбския квартет в шести коридор с сестрите Молдован, с много силната Милица Старович на трета дупка и с бившата световна европейска шампионка на едноместен каяк 1000 метра Кристина Бедец. Украинките с доста добър старт в трети коридор. Те имат един подиум през сезона. Второ място на световната купа в Монтемор. Много добър старт за лодката на Украина, която се движи близо до унгарките. Те все още водят. Украина на второ място. За третата позиция спорят германки и полякини. Финални метри на този финал. Унгария ще триумфира. С доста добра преднина влизат унгарките. Украинките успяват да поставят истинска изненада с това второ място. Много близо до тях завършват полякините, но остават трети. Европейската титла е за Дора Луч, Тамара Такач, Ерика Медвечки и Нинета Ват. Дори без Данута Козак и Габриела Сабо, унгарският 4-местник при дамите си е класа, трудно постижима за съперничките. Олимпийските шампионки от Унгария с европейска титла тук в Пловдив. От олимпийския екипаж обаче няма нито една състезателка тук, която участва на първенството в Пловдив. Стана дума, че звездата на женския каяк Данута Козак е в майчинство преди 20 на дни. Тя стана майка на момиченце. Но унгарският отбор има достатъчен потенциал да
съберем силен четириместник във всеки един момент. И видяхме това нагледно тук в гонката на 4-местен каяк 500 метра. Достатъчно убедителна беше победата на унгарките. Много интересен беше спора за второто място, в който украинките надделяха над полякините. Това наистина е чудесно постижение за квартета на Украйна, защото споменах ви доста трудно някой извън Унгария, Унгария, Германия и Полша се намесва в черната тройка. В крайна сметка обаче след разчитането на фотофиниша украинките са трети. Завършват с бронзови медали, защото Володарчик, Полавска, Миколайчик, Колуджиейчик са били с, забележете, 18 000